Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. В навечерието на изборите, политическите знаци и изборните неизвестни, говори юристът доцент Наталия Киселова. И още, училището и мерките. Кога всички ще се върнат в класните стаи? В студиото директорът на 119-то столично училище Ян Стаматов. И така, първият ни гост е Наталия Киселова, доцент конституционно право, Софийския университет Климент Охридски. Здравейте! Добър вечер, благодаря за поканата. Току-що разбрахме, че изборите няма да са на 28 март, а на 4 април. Обаче не разбрахме защо. Не знам вие дали успяхте да разберете кои аргументи са надделяли за това решение на президента. Политическите или здравните? Според мен прагматични са причините. На първо място на 28 март сменяме времето. И в този смисъл един час разлика за откриващите изборния ден членове на секционни комисии може да бъде фатален от гледна точка на началото на изборния ден. И втората причина, според мен, още по-прагматична е съвсем малко да бъдем без действащо Народно събрание, тъй като голяма част от участвалите в консултациите при държавния глава казаха, че са готови за избори на 28 март. В този смисъл той им даде малко време и, да кажем, още една трета причина, членовете на Централната избирателна комисия да могат да съдействат за това всички машини да бъдат доставени и инсталирани за гласуване. Сега тук обаче веднага се пораждат едни други въпроси. Добре, на 28-ми, ако се сменя времето, на 4 април обаче е католическия и арменския Великден. Ето един аргумент за щопък на тази дата. Сега... И от ГЕРБ веднага го изтъкнаха. Сигурно сте успели да видите и веднага тяхната реакция. Аргументът им беше, че както в България, така и в страните, в които ще има евентуално избирателни секции с български граждани, също ще празнуват Великден. Аз мисля, че специално за чужбина това ще е добре, защото ще са в почивка и ще могат повече български граждани да упражнят избирателното си право. Сега за българските граждани католици, това сигурно ще е някакво напрежение, но ако погледнете назад във времето, е имало случаи, в които пък на Курбан Байрям е имало избори или на 24 май, така че винаги ще има някакви съображения за и против. И все пак, разликата е само една седмица. За една седмица ли беше този политически спор, който станахме свидетели? Ако позволите, в политиката една седмица е твърде дълго време и могат да се случат много неща. В този смисъл, както призова президента, нека да бъдат използвани от органите на местно ниво, Централната избирателна комисия, районните комисии, регионалните здравни инспекции. Мислите ли, че ако те не са готови месец и половина преди изборите, че и повече, мислите ли, че за една седмица ще се подготвят? Като университетски преподавател мога да ви кажа, че на студентите обикновено един ден не им стига. Да, и винаги сме учили за изпит... точно нощта преди. Да. Сега, така че тогава... да приемем, че една седмица, вижте, която и дата да беше посочена, все щеше да има недоволни. И тъй като всички казаха, че са готови за 28-ми, Да, и тук сега нали ще започнат и другите интерпретации, доцент Киселова. Нямам съмнение в това. Съмненията, че всъщност датата президентът я променя само защото ГЕРБ казаха, че им е много удобно нали, тогава да бъде. Разбира се, всякакви такива интерпретации политически ще чуем, но пък смяната на датата даде повод на ГЕРБ да попита, чий интерес обслужва президента в момента. Ако позволите... Президента по този начин, според мен, направи малък трик да се говори малко повече време и за него. Според мен от тази вечер всички, които са ангажирани с изборите, трябва да отчетат първо. Той издаде указ две седмици по-рано, вместо на 26 януари, когато е най-късната дата. Т.е. имаме 12 дни плюс още 7 дни, които да бъдат оползотворени. Аз лично бях за друга дата. Така ли? Коя беше по-подходящата дата според вас? Според мен края на април или началото на май, средата на май, тогава когато е по-топло. Но и тогава пък щяха да кажа, той пък прекалено много отлага. Тоест в обществото вече се създаде нагласа, че изборите ще бъдат в края на март. И консултациите, които той проведе, показаха една
неподготвеност или подценяване на ситуацията за разпространението на вируса. Какъв беше смисъл и постигнаха ли целта си всъщност тези консултации? Вие преди малко казахте ми трик, дори ако щете президент да се говори още малко за него. Защото, питам ви не за друго, а защото много упреци се чуха и по повод тези консултации. Много критици на президента казаха, че са формални, безмислени. За първ път правил консултации, което е невярно. Ако се върнем назад, ще видим, че и 2019-та, и 2020-та, т.е. преди местни избори, една година преди очакваната дата за насрочване на парламентарните, са правени консултации, за да може максимално изборния процес да бъде подобрен. И все си казваме, ами то няма време. Ами то няма време, защото не се започва от рано работа. А защо консултациите не бяха проведени по-рано, например? За да може тези идеи, които сега излязоха, да няма аргумент за политическо говорене, твърде късно и нямаме време. ГЕРБ можеха да подходят по-меко, да кажат, те самите да направят консултации, но те се страхуват, че ако отворят кодекса, може би ще влошат уредбата и поради тая причина пък и не го отварят. Не мога да кажа, но дали наистина от това са се опасявали, защото обаче ги чухме сега веднага след обращението на президента в тяхната първа реакция, те да цитират едно тълкователно решение от 2012 година на съда в Страсбург, според което не бива да се, поправете ме, ако греша, вие сте юрист, да се правят промени не по-късно от година преди вота. Фундаментални промени, да. Да. Ама гласуване по почтата, например, не е ли фундаментална промяна? Това е предложение, което е на българите в чужбина и тъй като много държави са затворени, те търсят начин, по който да участват адекватно в изборния процес. Аз не искам да съм на мястото на ГЕРБ, защото тяхна е отговорността да адекватно и съответно в съответствие с запазване тайната на вота да направят такъв тип гласуване, но има и други по-малки въпроси, които можеха да се съгласят да бъдат направени. Кое имате предвид? Защото президентът открои някои от предложенията, които ние чухме. Аз признавам си, не разбрах той застава ли зад тези предложения или само просто ги транслира до публиката. Според мен той подкрепя гласуване по почтата за гражданите извън пределите на Република България, там където няма да могат да се откриват достатъчно секции. Видеонаблюдение и излъчване на живо на броенето и оформянето на протоколите. В една от консултациите вицепремиерът Томислав Дончев каза, че няма никакъв проблем членовете на секционните комисии със своите телефони да снимали и да предавали. А чисто юридически проблем има ли? Според мен това показа разликата между разбирането, че всеки може да снима с телефона, стига да не засяга личните права на други и това, че става дума за членове на секционна комисия, именно, които трябва да броят. Трябва ли тогава и законодателството да се променя и всъщност, че не е просто е така едно лесно приложимо? Или, напротив, какво според казва юриста? Според мен, за да се предава преброяването на живо, е необходима промяна в изборния кодекс. И тъй като председателя на парламентарната група на ГЕРБ заяви, че те имат готов законопроект, аз с интерес очаквам да го видя. Преди малко погледнах на сайта на Народното събрание, не беше публично внесено. Това, което стана ясно, е всички карантинирани да гласуват с подвижни секции, във всички болници да се гласува с урни, които ще ги предоставят медицинските екипи. Това, което публично знае. Възможности за откриване на секционни избирателни комисии в лечебни заведения има откакто се провеждат избори у нас след 90-та година, така че това не е нещо ново. По отношение на мобилните подвижни урни, в момента е възможно за лежащо болни, т.е. хора, които не могат да се придвижат до изборното помещение. Така че тук също, според мен, се налага да има промяна, за да могат хора, които са поставени под карантина с акт на РЗИ или е констатирано, че са заболели. И все пак, за да изчерпим въпроса за това, тези промени, които се предполагат и президента ги предлага на практика, защото той каза, че призовава Народното събрание за по-голяма активност. Значи, от една страна, дали чисто конституционно има такива възможности да прави президента подобен тип, как да кажа, насоки? Вижте, президента направи консултации, в които всеки участник в изборния процес, а в изборите участват партиите, заявиха свои намерения и свои предложения. И
Това е част от обобщението и неговото притеснение като държавен глава, че част от гражданите с избирателни права няма да могат ефективно да упражнят избирателното си право, защото ще се конкурират две права, именно правото на здраве и съответно избирателното право. Нали, граждани не могат да напускат своя дом, ако са поставени под карантина. Така че той заяви това като проблем и каза народните представители, бъдете така добри да не ограничавате, то фактически лишават от избирателно право част от българските граждани. Доста високомерни бяха коментарите, че едва ли не това биле отделни хора. Ако погледнете, имаме еди колко си хиляди болни и примерно 16 хиляди поставени под карантина, без да са заболели. Тоест, то може да се прогнозира колко граждани над 18 години са и да се прецени какви възможности имат те да упражнят избирателното си право. Сега, президентът поиска изсветляване на изборната администрация на всички нива. Спомена изрично информационно обслужване. Има ли съмнения в работата на информационно обслужване? Ако позволите, информационно обслужване не е част от изборната администрация. На него е възложено да подпомага преброяването. Има ли съмнения в работата на информационно обслужване? Сега ще да ви отговоря така. Има ли съмнение, когато член на управителния съвет прави прогнози и изказва се всяка седмица, ако не във ваша телевизия, то в други и наред с други врачки прави прогнози? Дали има проблем? Според мен има. Преди месеци, когато Не, че човека не разбира, само че в професионалното си качество, когато работиш за държавното дружество, не бива да коментираш въпроси, които имат политически характер. Между другото, и други колеги, ще кажа членове на ЦИК, си позволяват да коментират. В този смисъл, тогава, когато ти професионално заемаш определена длъжност и си ангажиран с изборния процес, не трябва да правиш политически коментари. Това имах предвид. Тоест, какво казвате сега? Информационно обслужване и ЦИК са компрометирани? Не, не съм казала това. Казвам, че има съмнения. И е хубаво държавата да разсее тези съмнения и хората, които работят за информационно обслужване, да не се изказват политически. Това казах. Тук, разбира се, веднага някой ще ви обори за реда, по който се броят гласовете, за начина, по който се правят. За това, че нали, преди да стигна до информационно обслужване и ЦИК са минали през секционните, районните комисии и така нататък. Дълъг процес. И веднага ще се започне един такъв разговор. След като се чухме с вас, опитах се да преброя от коя година участвам в избори. От навършване на пълнолетие и съм минала през почти всички етапи на изборната администрация, с изключение на ЦИК. Тоест, аз съм стояла по 48 часа с чували в чужбина. Имам предвид Турция, Великобритания. Била съм в болница, защото част от хората не са искали. Тоест, имам доста опит и си позволявам да коментирам въпроси, освен че ги преподавам и от това, че имам личен опит. В този смисъл, нека да спрем вече с тези излишни коментари и да се концентрираме върху оставащото време, за да бъдат изборите. Само че внушенията, които хвърлят сянка върху честността на вота, не го ли минират предварително? Защото който и да спечели ли, изборите ще бъдат манипулирани или не? Тези избори са по-особени, защото освен така политическите коментари имат и здравен аспект. И в този смисъл, нека при зачитане на здравния аспект да не забравяме, че чрез избори демокрацията се възражда и функционира. Доцент Наталия Киселова, благодаря ви за този коментар за нашите зрители. Ето как продължава предаването. Училището и мерките. Кога всички ще се върнат в класните стаи? В студиото директорът на 119-то столично училище Ян Стаматов. И така, здравейте, казвам на господин Стаматов, директор на 119-то столично училище, председател на Съюза на работодателите, системата на народната просвета в България, да добави общински съветник. Здравейте. Здравейте. Избори на 4 април. Знаем, че училищата, класните стаи в този ден се превръщат в секции. Да, ние сме домакините на всеки един избор. Хубавата страна на тези избори е, че няма да бъде неучебен ден.
За първи път от много години, не помня от колко години, но учениците няма да спечелят от настоящите избори. Едва ли на тях това им е хубаво, да, точно, но, ние като, но ние като домакини реално ще се чувстваме много по-спокойни, защото изборната организация изисква определена вътрешна логистика, която остава скрита за много хора, свързана с разместване. За вас някакъв проблем има ли в това? Не, този политически спор 28 март, четвърти, все едно, нали? Абсолютно все едно, чисто логистично, да, във времето. За учениците обаче няма да бъде хубаво. Добре, обаче преди това трябва да има присъствено училище, нали така? Да. Мечтата на всички ни, може би, е в тази посока. Най-вече на учениците, защото със сигурност едва ли има ученик, който в момента не иска да се върне в училище и да бъде с приятелите си и да бъде в класната стая. Реалността обаче е много по-различна. Какво показва много сега опита? Върнаха се малките, начален курс. Върнаха се. Обаче това не означава ли, че ще се увеличи сега пък риска отново от заболявания сред преподавателите? Знаем, да, голяма част от тях са на възраст, на която наистина абсолютно оправдано се притесняват от зараза. Да, начален етап се върнаха, като една част от тях продължиха да желаят да бъдат в дистанционен формат. Продължиха. Голям ли е процента? Какъв е? Около 10% е в училището, което ръководя. Като това не създава за сега някакъв проблем. Може би защото няма отсъстващи учители на този етап, от начален етап. До голяма степен при нас една част от колегите, чувствителна част от колегите, преболедуваха, преминаха през COVID. И това, може би, създава известно спокойствие в това отношение. А качеството на обучението? Хайде да си признаем честно. Ако говорим за дистанционното обучение, да, надали ще ви изненадам, че в България нещата вървят много добре по отношение на дистанционното обучение в по-голямата част от училищата. Не говоря за онези училища, в които има слаба мотивация. Там нещата са коренно различни и наистина трагични. Тоест там по принцип ли е слаба мотивацията или в случая? В случая тя става два пъти повече, може би и три пъти повече е по-слаба. Но ако погледнем към училищата, в които има висока мотивация, в които има възможност за много добро справяне с дистанционното обучение, не бих направил разлика с реалното присъствено обучение като начин на преподаване. Но не така стоят нещата с самата комуникация между учениците, защото тя реално липсва. Тя е само пред лаптопа. Освен в тези училища, където вие казвате, може би тактично за слаба мотивация, не говорите по друг начин, какви други проблеми лъснаха от началото на пандемията и всъщност този реален проблем на липса на заинтересованост или липса на технически възможности да се осъществи онлайн обучението, не е ли крайно време вече да бъдат решени? Знаете ли, според мен показва се една много добра възможност родителите да видят каква е образователната среда в страната. Кой реално им преподава, защото във всеки един момент учителите са в дома на всеки родител. Високата критичност от страна на родителите е още по-висока в момента и тя със всеки изминал ден става все по-голяма, защото на всички ни е омръзнало да сме в такава една обстановка. Другият, може би, така значим проблем е с техническите средства и пособия, защото нито един от нас не беше подготвен за едно такова екстремно преминаване в дистанционен формат. Може да се каже, че последните технически проблеми почти започнаха да заглъхват и едва ли има голям брой ученици, които да са без лаптоп в момента. Интернетът се оказа, че е много добър в нашата страна и почти няма проблем. Въпреки, че имаше, постоянно... Спомням си, че имаше, говорихме за проблеми, за липса на интернет, точно в много училища, липса на лаптопи. Но в домашна обстановка в момента абсолютно всички ползваме интернет, за да преподаваме и се оказва, че нещата са много добри. Сега, онзи ден имаше среща на щаба с съответните министри и стана ясно, че учениците от 5 до 12 клас ще могат да посещават училище само за някои практически занимания. Сега, аз съм родител и съм ужасена от това, че той ще учи онлайн, после ще тича за физическо ли? Не. И после ще се връща пак онлайн? Не. А какво? Тук става въпрос за професионалните гимназии, където има практика, която практика, откакто е в дистанционен формат, не може да се осъществи. Един пример.
транспортна гимназия професионална, трябва да се учат учениците да шофират. Няма как това да се извърши в дистанционен формат. Защото обещаха, че ще има списък какво означава точно тези практически занимания, но аз такъв не съм видял още. За това питам. Другото, което е в тази посока, са Олимпиадата по математика. Олимпиадата Знаме могат. Това са двете олимпиади, които предстоят в следващите две съботи. И в тях се включват една чувствителна голяма група ученици, най-вече четвърти клас, които с резултата от тази олимпиада кандидатстват в природо-математическите гимназии. И за тях този резултат е много важен. Това на този етап е позволено да се осъществи, разбира се, при спазване на дистанция и всички необходими други мерки. Тоест, олимпиадите ще бъдат присъствени. Говоря за Олимпиадата Знаме мога и Олимпиадата по математика. А за другите олимпиади, вероятно, това ще бъде в дистанционен формат. При какви условия според вас трябва да стане присъствено на обучението и за 5-12 клас, тъй като все още очакваме да разберем окончателно решение? Те са само до края на месеца онлайн. Да, ясно е, че решението ще бъде взето по някакъв начин от хората, които... По здравословни аргументи или по педагогически ще се вземе решението според вас? Трябва да бъде по здравословни. Трябва да бъде, защото здравето е определящо важно. И тук става въпрос, че учениците се вършат вкъщи и носят там всичко това, което са си взели от училище. Реално, тук вече въпросът не опира толкова до притеснение на учители, колкото до факта, че всичко това може да се пренесе в домашна обстановка. И все пак, според вас, съвета какъв е? Да се върнат ли присъствие? Много е трудно да се даде съвет в момента. Ако нещата вървят в този вид, както последната седмица и така продължават до края на месеца, е разумно да се направят всички опити за привключване в реално присъствие, без да има струпване на ученици. Това означава да има възможност 12, 7, 8 и 5 клас да се върнат в реална присъствена среда, за да не губят толкова много, колкото вече се получава. Господин Стамато, вие ще се вакцинирате ли, тъй като вие сте следващите, които сега очакваме да бъдат вакцинирани учителите? Аз самия да. Но не за да... Ама като учител или като общински съветник, като колегите ви от Сандански? Да уточним. Най-вероятно като учител, защото нещата са малко по-различни в София. 21% от вашите колеги обаче. Само те, 21% казват, че се вакцинира. Знаете ли, за мен това е нормален процент в момента. Защо? Страхуват ли се или не вярват на ваксините или какво? Не са информирани. То няма какво да се информирам в момента, защото информацията, която има, е повсеместна и всеки може да извлече и от интернет, и от колеги, и от различни места. Съвсем на шега ще ви кажа нещо. Големият лав, който се носи навсякъде, е свързан с така наречения чип, който е доста шиговит, но в същото време, къде се намира той? Когато се разреди една ваксина на 5, кой ще вземе чипа? Но завършвайки съвсем сериозно, разбира се, с края на първата вълна от вакцинирани учители, вероятно притеснението на колегите ще бъде далеч по-малко да се върнат в присъствена среда. Аз, Стамато, благодаря ви за този разговор. Така се разделяме. До утре, веднага след новините в 18. Довиждане!